99% от мъжете никога не практикуват това. А въпреки това, точно това е, от което жените са естествено привлечени. На пръв поглед това може да изглежда като преувеличение, но спрете за момент и помислете сериозно. Колко мъже сте виждали, които са привлекателни, уверени и дори финансово успешни, но въпреки това се борят да изградят истински смислени връзки с жени? Истината е, че привличането никога не е било единствено във външния вид, богатството или статуса. Това, което повечето мъже не осъзнават, са малките, но невероятно мощни навици, които правят невъзможно забравянето на някого. Това са тихите поведения, които действат на подсъзнателно ниво. Те са фините сигнали, които достигат до емоционалната сърцевина на жената, без тя дори да го осъзнава. Най-разочароващото за много мъже е, че тези навици не са трудни за развиване. Те не изискват скъпи подаръци, грандиозни романтични жестове или години опит. Всичко, от което се нуждаят, е осъзнатост, намерение и желание да се премине отвъд повърхностните модели, в които повечето мъже попадат. Днес ще разкрия 5 неща, които жените тайно копнеят, въпреки че рядко говорят за тях открито. Това не са обичайните клиширани техники за флирт. Вместо това те са фини психологически спусъци, вкоренени в човешката природа и вечната стоическа мъдрост, които могат напълно да променят начина, по който една жена ви възприема и преживява вашето присъствие. Ако все още не сте открили тези принципи, пропускате привличането, което ще остане с нея дълго след като си тръгнете. И това е привличането, което наистина има значение. Не мимолетният интерес, който избледнява в момента, в който си тръгнете, а дълбокото трайно впечатление, което я кара да мисли за вас седмици или дори месеци след това. Преди да продължим, уверете се, че харесвате това видео. Абонирайте се за канала и включете известията, за да не пропускате прозренията, които биха могли напълно да променят вашата перспектива. А сега, нека започнем. Първата тайна. Силата на докосването преди интимността. Представете си, че сте насреща. Разговорът протича естествено. И двамата се усмихвате, смеете се и всичко се усеща лесно, но някак си нещо все още сякаш липсва. Има фин намек, че връзката все още не се е оформила напълно. Водиш я вкъщи, изпращаш и съобщение по-късно и после нищо. Няма отговор. Тук повечето мъже правят най-голямата си грешка. Те приемат, че привличането се създава единствено чрез думи, шеги, интересни истории или умни разговори. Но човешката връзка е много по-дълбока. Жените не се свързват само с това, което казваш. Те се свързват с това как се чувстват в твое присъствие. Твоята енергия, твоето спокойствие и твоята осъзнатост са важни. Един от най-недооценените начини за задълбочаване на тази емоционална връзка е чрез докосване. Не насилствено, агресивно или неподходящо докосване, а докосване, което се усеща естествено, уважително и нежно. Леко, несексуално докосване преди интимност може напълно да промени динамиката. Нежно докосване по ръката й, мека ръка по гърба й или кратко хващане за ръката й. Прости жестове като тези често предават много повече, отколкото безкрайните разговори биха могли да предадат, без да се каже нито една дума. Те общуват тихо. Грижа ме е за теб. Ти си в безопасност с мен. Напълно присъствам с теб точно сега. Най-голямата грешка, която мъжете правят, е да свързват очакванията си с докосването. Те го инициират с надеждата да получат нещо в замяна. Жените могат да разпознаят това намерение почти веднага. Вместо да създава комфорт, това създава натиск. Но ако един мъж може да предложи докосване, без да очаква нищо в замяна, той веднага се отличава от всички останали. Той се превръща в някой, който предава чувство за сигурност. А сигурността е истинската основа на истинското привличане. Помислете, когато леко докоснете ръката й, докато говорите, или нежно я водите през тълпа с ръка, нежно поставена на гърба й, вие правите много повече от просто физически контакт. Показвате й, че сте уверени и защитни, напълно осъзнавате нейното присъствие. Това е безшумен език, който често говори по-силно от думите. И това е език, който жените инстинктивно разбират и на който реагират от поколения. Както Марк Аврелий някога е казал, спрете да спорите за това какво прави един мъж добър. Бъдете такъв. Запазете спокойствие, съсредоточени